Моника Василева и днес ще ви разведа из хотела, който направихме с Gamer Prot и Bossman. Трябва да го покажеш отвънка май после. Тук Ето, има някаква пейка, по-мо чакаш. Пейка пък. Това е рецепцията. Вижте, от тук още ми харесва доста. Босмен, харесва ли ти хотела според тебе? Рецепцията. Да. Не е лошо. Ама и аз съм си променил скина. Я да видим. Виж го, само свали броните. Я, много смешен. Сега хора ще ви разведа. Аз го нарисувах. А на колко етажа беше сградата? 4 на последния не сме направили още ресторанта. Трябва да го осветиме тук. Ще го отсветим после, айде да гледате. Нека тук да видим. Само покажи една стая, че всичките са изсеяни, също само вишената. Влез в едната. И тия бутони са като... Това е Кенев. Айде идвай на следващия етаж. като звънци. Опс! Малко. Айде идвай. А ви Нагоре са. обаче той та. Тук е всичката стая са едно и също, така че тук няма да гледаме. Айде нагоре. Покажи терасата. Това е терасата ни. Я да видим. Ето тя. И тук е ресторанта, виж отзад. Това, Ама нали? не сме готови още. Да, още сме го направили. Опс. Тук трябваше да сложим печка. Еми да, ама... Тук ще е ресторанта, ма да, трябва печки. Често сложи хора. Имам стак. Служете. Тук сложи някаква примерно. Тук. Тук. Защо са тия честове, бе? Не знам Може храна се слага в тях. Да, храна можеш. И това нещо като пейка ли се явява или? Това е някакво столчета, 9. Да, Че ли ги босмен. махаш? Босмен, 9. Така. Ами да, покажи от тераста вижка пак. Хубаво се вижда. Ето я. Тук обаче... Предпоследната нова къща. Тук обаче може да падне. Аз нямам долу. Не можеш. Тук не можеш да ме не виж. Да, наистина. Айде. Така, сега... Много е готин хотел, даже можем да направим още по-висок, ако имаме възможност. Да, айде. Нека тук да погледна само стаите. Тук са сте. Да. Кенефа, само че тук май не е. Трябваше ли да сложим и някаква масичка, да има нещо... Маса си направим. По-късно ще ги огалим стаите, сигурно не знам. Това тук има 20 изхода, така ли? Да, от другия край. Готино е. Да, това е втория етаж, още един. Тук са стаите. За тебе. Яко е, доста яко бих казала, че Тук може да седни по на рецепцията. Да, да разглежда по разписание. Това, че на мен много ми харесва това. Тук може всичко. Аз отдей качих. Отдей, аз съм геймър прочко. И Босмен и той е с нас. Кажи Босмен, ако искаш. Той и Босмен и аз отдей качихме клип. Качихме клип на хотела. На мен ми беше 3 минути. На Босмен колко беше? Около 2 и няколко. Моя беше 3. Исках да стане точно 3, защото и 2 много. Сега елате тук да ви разведа. Дай ви направо всичкото направено от нас. Гледайте сега. Разведи ги. Тук така се вижда. Там забравихме да сложим, видя си ги че отстрани. Сивите. Да. Такива забравихме да сложим стълбички там по-нагоре на следващия етаж. Ще сложим. Карай. Сега... Той на Босмен беше малко скучно, защото доста време го правим това. Да. И това, както знаете, и там тази плаща къща. Това тук има едно изпусната, ама Да, това е ново вече. Чакайте. Тук нищо няма още. Да, такова нищо сме сложили. Само така стоите там. Айде. Сега да покажем моста ето го хора. Моника, ела на моста. Идвам. Гледай към хотела от тук. Да, наистина много. Сега с Босмен имаме една идея. Тук хотела, да отаковаме, тук хотела, нали е там. Тук моста, Моника, гледай, да може да гледаш ти. Тук мислим да разрушим няколко огради и да може да го направим точно да уче към път към хотела. Да, нещо като може да направите и отстрани вода всичкото. Да. Така да е по-красива вода, не това е добра идея. Да.
Нали, босмен? Е така да е по-яко, Той босмен къде замина? като някакъв супер богат хотел. Да, точно така. Е там си, Ако да. искаш направо, може и сега да направим, обаче... Какво да правим? Ами ако искате да го направим и тук цялото във вода. А махни, бе. Така че, ако искате, искате ли? Уаа, Дуджи! Абе, какво правиш, бе? Сбрадва съм. Сега от мечени ще го ползвам. Мри! Тия лампи са супер слаби. Искате ли да направим? Искате ли? Кой да правим сега? Метко, имате ли кофа? Аз май имам кофа. За кой ти е куфа? Еми трябва и тук, за да може да съберем вода и това също да го направим и направо се стига до... Опс, сори. И направо се стига до хотела. Бия с лопата с даймонд. Искате ли? Ами той сега вече става клипа, че 5 минути няма за кого. О, Кой хубаво да да бе? пострадиш да Аз снимаш. мога да го спра Да го... направо. Да. Ма кой викаш, всъщност не разбрах. Да Еми, направим моста към От това. тук, виж, от плажната къща, където е, да го направим и така направо. И от тук, където е. Ама, покажи ми да коя плажна къща? Тази плажната къща, където е. Е тук. Да, от тук да започне моста. Тък. И тук да оставим в средата и да го продължиме до хотела. Значи да, И да е просто така да го настрани. продължим до хотела. Аз имам много, аз имам Ама стак тук да го махнем. 19. Тук да го махнем. Що? Не, тук не, трябва. Не, защото наоколо да има вода. Ето и Ще е така трябва. по-точно. Ами хора, Моника спри клипа. Сега ще го спра и после ще се върна отново. От другия край имахме. Така хора, ето, вижте моста, аз тук го правя, но... Чихо, че Моника говори. Но вече босмен са почти готови и Gamer Prods. Малък. Чакайте малко. Това остана тук, хора. И сега пак ще влезна. Така хора, ето вече сме почти готови с моста. И Да покажеш другия към хотела, само ела е тук. тук да направя, извинете малко, но... Ела тук е. Към хотела да покажеш другия. Остай готова. Извинете. Къде че там бе, айде. Тук бе. Айде голема работа, остай този пясък. Колко имаш? Ще си. Само е тук да го направя. Не може да го стигнеш, остай. Айде. Така, ето хора, ето го моста, да ви Ела го покажеш към хотела представя. само и да свършиш клипа. На мен ми харесва. Ето към вижте. хотела. Малко е тясно, чакай. Може да го оголемим. Малко е тясен, но така е Ма- по-весел. Може да го оголемим, ще видим. Ето. И това беше клипа. Показах ви хотела, къщите Направихме и моста. направихме моста. Аз бях тук с Босмен и Gamer Prods. Кажи, от мен чао и от Босмен. Босмен кажи чао. Да, чао. Аре, чао ти, ще се видим в другия клип, който ще строим нови други и най-добри Работи, къщи, такива работи. И това е. Чао. Аре, чао.